или от 1 до 10, защото в момента съм на едно кръщене. Не знам дали ме чуете. Я грим се направих и баща ми помогна за тази прическа и се направих. Оценете ми видео. И да, ето тук вижте. Много ми харесва червилото от гримът. Тук имам хайлайтер на очите, ама едва ли забравям. Сигурно вече ще вижте. Ето вижте. Тази чантичка, която сега ще ви направя такова, какво имам в чантата. Какво имам в чантата. Едва ли чувате нещо, защото аз съм отвънка на масата. Първо, на баща ми кълъфа да има iPhone 16. Имам ето това червилче, което тази ще се сложи. Дава яко, ето го, това маците. Я яко. Всъщност на майка ми, но както не. Да, това че имам имам ето това моливче, което ето добре и с него се направи това и е много яко. И мисля, че и това бяха и заедно с телефона стават 4 неща. Да, и сега слагам отново тези нещица. Оценете ми видеото отново. Кажете ми име късми с там, защото аз сега го качвам на шорт и ще го кача точно в деня, в който съм на това кръщина. Няма сега да се мъча да го обработвам, защото ще пък да се мъча сигурно. Да, тази част е много красива. Обаче вижте, знаете цялата ми визия от 1 до 10 метра. Ето така.